Ей, всички! Всички чопър карачи сте такива, врато! Един до дренки! Така. Пак сме във Варна, пак. Не знам доколко ще бъде влог това нещо. Смятам повече да карам и се наслаждавам на мотор, колко да говоря. Но все пак ви взимам с мене. Влади ще кара. Кво е това, бе? Ямаха Драгстър 1100. Да, добре, ето той го каза. Драгстър 1100. 50? Какво? Едно и едно е 60 коня. Бай! А ние ще караме К7, К8, 1000. Тоя мотор сме го карали преди. Тоя мотор сме го карали преди, знаете. Дори когато беше черно-червено, после при Любет, когато беше изцяло черен, както е сега в момента. И сега вече е на Иво мотора. 8-та на Лукойла. И ние вече закъсняваме. А какво kill switch няма? А пак със сините опали? Тези от вас, които не знаят, Сузукито, с което започнах да снимам в YouTube, е реално този мотор. В смисъл същия двигател с ето това гърне. Това гърне даже е от моя мотор. Еле, яко ми е на сърце, брата, баси майката. Уф, тък му ще ви кажа, че днеска ми е лошо от слънцето. Пожувахме. И ми беше гадно, но като го запарих ми мина всичко. Ах, ти утли си, бе, брат. Леле. Все едно съм си на моя мотор. Яко ми липсва. Яко ми липсва. Не, не, няма да го скреп! А! Аз да си кажа, че няма да го скрепам. Хайде, тръгваме! Се върнем живи и здрави! Сега първо време да сипа гориво. Ле-ле! Гумата е много надута. Ле-ле! Този звук колко ми липсваше, брат, на леовинчето! Ле-ле! Стига, бе! Бате, удърме, баси носталгията с този мотор. Ти луд ли си? Трябва да спрем за гориво и да спадна гумата. За гориво. Това беше май сестрата на Иво. Какво? Ей, много ми липсваше! Миналата година във влога във Варна, пак бяхме с Влади тук във Варна. Аз си бях с него, той беше с него, от Сузуки. Обаче сега сме без моторите. И сме с чужди. Мале, много е различен така с надута гума, бе. Аз надута гума я съм карал от много време. Не, не, няма. Не знам, май има шифтър мотора, ама не ми се пробва. Иво каза, че на моменти се случва да прекъсва нещо гъста. Все едно иска да изгасне. Ще се пазиме. Не, заеби! Въобще няма да говоря. Ще си карам се, наслаждавам и това е. Леко, леко. Чай, че ме страх за Влади така да е. С тия чопери, брато, много са ми тегави, брат. Имам чувство, че въобще не спират. Мале! Леле, леле. Бате, в чуж град е много яко. Никой не те познава. Правиш какво ти искаш? Няма и сигми. Май са до 8 на бачка, не? Така че цял град имаме. Леко въде, леко, леко. Шифтър е добре. Нищо не чувам от Влади, брато. Нищо не чувам. Бах ти шумния мотор. Ей, аз май не му взех документите. Няма, няма, лежерно.
чуш мотор, сме така, че лежерно. Е, говори са ми дава път за да го щипна, знам аз. Ай, добре. Леле! Този звук ми липсва, брат! Добре! Тия богове! Съжалявам, че се получава така! Ама като ми е фън, освен да креща и да се смея, аз друго не мога, бе, брато! Не мога! Или трябва целият влог да бъде на две гуми, а си говориме да влогвам, или трябва просто да наслаждавам си, правя кефа и това е. Абе! Камерата пусната ли е тая? Пусната ли е? Не! Стой ви ме! Сега? Стима, добре! О! Нема на дуто спадат да гума, брато, кара ми се назадна. Е, баса му майката. Не, брат, Варна ми липсваше, брато, честно. Това може би е най-готиният град за задни гуми, брато, честно. Що ме игнорираш, бе? Що ме игнорираш? Не ми говориш въобще? И какво? Аз искам с тебе си говоря. Е, веднага! Първият човек на задна гума, който виждам във Варна. Днеска 10 мотора видях, нито един не караше на задна. Пичо, стига бе. Щипайте ги, бе, дева. Айде! Щипайте ги, бе, дева. Хем ми се кара постоянно на задна. Хем пък, дева... Вече смятам, че съм по-разумен, отколкото преди. И все пак е чужда вежба, брато. В смисъл, искам да го пазя този мотор. И го прави предостатъчно, че ме кани на гости. Дава ми ключ за къщата си, дава ми ключ за мотора си и ми казва, братле, ела, забрави за всичко и се разсей. Така че нямам право да се държа неуважително с машината му. Мисля, че тук ще ме подкрепите. Май почти стигнахме. Малко нямаме пари на палатка под звезди, най-добре с теб се спи. Тука ли е, бе? Е, зайдам! Ей, той няма kill switch, бе! Ай, то си има хора, бе, брат! Не си я представя, брато!
Аз не познавам никой, брат. Сега ли ще си помери после? Аз си нямам представяне кой търси ме, брато. Уф! Абе, много Сузуки да във Варна, бе. Мен ме хвана срам, бе. Поне един да каже дай му Васко. Да се разчупа малко. Никой, брато. Няма нито един Васко, брат, тук. Ужас. Бате, тук сипва едвам. Мале, колко съм аз социален, брато. Колко съм аз социален. Аз не мога да говоря хора, бе, брат. Ти луд ли си? Къде сипах, бе? То няма номера, бе. На какво съм сипал? На 3? 4? Какво ще направим, бе? Какво ще правим? Направя към центъра? Добре. Още. Какво да бегаме ли? Нали така, аз не познавам никой, да я знам. Ми направо да бегаме, брато. Ай, по тебе съм. Еми, дай тук да си вървиме към града, по нашия си хубавия път. И там на онова кръг от дете спускаме към плажа. Брат, върти тия кръгче, които въртиме по принцип. Ти си. Ай, окей, каш. Знам къде съм надясно. Ай, прав. Става дебо ми, става много тъпо. Ако някой от вас е там на Лукойла и не съм го поздравил, ма не знам къде сте, кои сте, бе, дейла. Много е тъпо така, брато. Аз пък нямам и социални мрежи да съобща с къв мотор ще дойда, какво, що. Много тъпо се получи, за което се извинявам. Много тъпо. Много тъпо. Сега чу дали да се върна. Ма какво, аз си да се върна, какво да кажа, какво да направя, няма да си представя. Така че си карам и това е тъпо, брат. Не можеш да направиш един трик и то в случай е скрейпа и да не можеш в същия момент. Нищо, бе. Са, ето това случая е нещо, за което говоря постоянно. Са, примерно, при малко какво ви казах? Искам мотор да го карам с уважение. Нали така? Искам мотор да го карам с уважение. И сега само защото преначем там има толкова много хора, да рискувам нещо не е окей. Почерпи ги, това е, в смисъл. Направихме каквото е комфортно за нас, за мотора. Сега ще раздвижаме в града, си направим допълнително кефа и готово. Добре, ама гасай спирачката. Спирачката не е моята.
със сигурност по начин, по който отговаря, не е моето врато. Свикнал съм на различна спирачка. Може би е защото си с нови накладки, не знам. Ай, утре ще имаме пак. Не е нужда да правя цял влог за едно излизане. Влади няма стопове, няма нищо, няма габарити даже. Ще да има да ни спрат. Аз трябва твоята гума да е погледна, спирачката да е погледна. Трябва да си нагодиме нещата, брато. Това мотора за да го скребна, трябва да го покарам поне един половин час, братле, само на задни гуми. Варненският стандарт на мотори е много по-различен от нашия. Ние в София, брато, поне нашата компания караме с стари накладки, брат. Стара верига, всичко е старо, брат, от ли си. Той ми дава мотор, брато, с чисто нова гума, накладки, верига, пиньони, коли, не, от ли си? Как да го карам това, брат? Ма как се караме, брат? Мале, Влади, как се засилва така и спира с чопър, брат? Няма си я представа. Ха-ха! Ай, тук ще го дигна, ай! Ако не го дигна на този мост, къде да е, ба? Трябваше тук да съм назадна. Още два дни имаме. Спокойно, ще караме. Ау, не, легнал полицай, не. Добре. Мина по-леко, отколкото очаквах. Та утре си продължа влога, бе. Това ще е тъмнело. Нищо, че Влади е наш човек. Хайде, чао. Тази вечер толкова. Утре ще чуваме пак. Ден едно мина.